мои приятели, включвам се за малко, за да ви кажа една добра новина. Искам да ви кажа, че от няколко седмици вече, всеки ден, значи, примерно преди тия седмици, бях много недобре, в смисъл, заспал ми беше, как да кажа, не ми беше бодро. Откакто обаче започнах да хапвам нашо шиз, най-новия вкус на кобети, но сега има друг нов вкус, който е с сладка царевица. Да, нов вкус с сладка царевица, но за мен най-любимият ми вкус е нашо шиз. Нашо шиз ме кара да се чувствам страхотно, буквално. Може, ако регистрирате кодчето, който сега тук няма кодче, но иначе в магазините има едно такава жълта лента, като регистрирате кодчето, който се пада буквално тук зад зад под надписа и така, се пада и ви може да регистрирате кодчето под самата опаковка. Запазете опаковката, като изядете това, но аз понеже сега имам само хора, извинете, пада ми камерата, съжалявам, просто съжалявам. Сега ще се върна. Та хора, ето ме и мен, значи ето има само 2 пакетчета с кобети останали, че друг ги изял буквално. Но, ако се питате, че това е вредно, голяма грешка. Тук пише, от самото опаковче, нали, вкуса, който пише тук, цадзики, нали, сор, крем, начо чиз, винаги под самото нещо тук пише. Няма отцветители, няма палмова мазнина, няма натриев глутамат и най-важното, не са пържени, а печени. Затова може да участвате за як мърч. Аз нямам мърч, нали, но ще регистрирам и аз кодчето под самата опаковка и ще отключа, нали, и ще мога да си взема всякакви яки награди. Може да спечелите и дори iPhone 12 от това нещо, от такова пакетченце. Но ги хапвайте. Малко закъснях, нали, с показването. Те излязоха преди лятната ваканция, значи преди 3 месеца. И да, излязоха преди 3 месеца, обаче аз сега аз ги ядох, но не забелязах какво става. Обаче, когато започнах от по-миналата седмица да ги ям, всеки ден си вземам в училище кобети на начо шиз. А тези, разбирате, са най-готините кобети за мен. Това ми е любимия вкус. Начо шиз ми е любимия вкус. Друг любим вкус, значи и цадзики ми беше любимия, но да. Ето тези 2 пакетчета могат да ви правят настроението. Затова, чао!